Dear colleagues, dear friends, since this presentation will be held in Bulgaria, I will continue in Bulgarian, but for your convenience, the slides will be in English. So, without further ado, let me start. My name is Petar Evtimov. I'm with the Sofia University St. Clement Ohridsky, Faculty of Biology, Department of Cell and Developmental Biology. И така, аз се казвам Петър Евтимов от Софийския университет, факултета по биология, катедрата по клетъчна биология и биология на развитието. Нашата група се занимава с един проблем, който може би касае и част от вас, тъй като е широко разпространен. Този проблем се нарича синдром на сухото око и засяга между 11 и 22% от човешката популация. Тоест виждаме, че той е сравнително широко разпространен. Особено в момента, гледайки визуален дисплей, на който виждате и презентацията, вие сте в повишен риск, тъй като се намалява междумигателното време, а това е една от предиспониращите причини за развитието на заболяването. За съжаление, това заболяване засяга, разбира се, и домашните животни, и моите пациенти, т.е. домашните любимци. Традиционните моделни системи, които се използват за пресъздаване на заболяването, за изследване на неговото развитие, за разработване на стратегии за терапия, са свързани с доста инвазивни процедури, използване на моделни животни. Виждате, че една от първите разработени системи е свързана с енуклеация, т.е. премахване на очната ябълка на животни, бозайници. Обикновено това са зайци, които имат достатъчно голяма очна повърхност. И може да се убедите, че това не е нито хуманно, нито пък е в съгласие с съвременните разбирания. Очната повърхност може да се репликира сравнително добре и като се използват клетъчни линии. Това е друг широко разпространен модел, който също обаче има своите лимитации, от гледна точка на темата, за която ще говорим днес. Виждате, че за култивирането на тези клетъчни линии се използват животински продукти, включително серум, който се отделя при клане на животни, и също така и фетален говежди серум, който не искам да влизам в подробности как се добива. Това, което ние практикуваме като алтернативи, са биофизични методи за описване на очната повърхност и на взаимодействията между слъзния филм и тази очна повърхност. Тези методи са свързани с сравнително достъпна апаратура. Виждате тук първата част от тази експериментална апаратура. Това е така наречената везна на Лангмюир, която позволява компресия на монослоеве и изследване на тези монослоеве от гледна точка на свойства, които са свързани с тяхното повърхностно налягане. Ето как работи системата. Имаме тефлонова ваничка, обикновено, на която се слага субфаза, течна субфаза, след което върху нея се полага монослой от молекули, които искаме да изследваме. Обикновено това са някакви компоненти на слъзния филм в нашия случай, но това може да важи и за други молекули. След което с две бариери се компресира тази повърхност и това упражнява своите ефекти върху молекулите, които се разполагат. Всичко това се прави при константни параметри, като температура и влажност. И получената изотерма ни показва много и много важни параметри на слъзния филм, включително плътност на молекулна опаковка, междумолекулни взаимодействия и хиляди други неща, които не бихме могли дори да изследваме върху животински модел. Друга част от експерименталната апаратура, с която разполагаме, е така наречения микроскоп от ъгъла на Брюстер. Ъгълът на Брюстер е специфичен ъгъл на падащата светлина върху някаква водна повърхност, при която полученият лъч на отразена светлина е ортогонален, т.е. подправ ъгъл на лъча на пречупената светлина. Това се постига за водна повърхност, когато източникът на светлина е под ъгъл от приблизително 53 градуса.
Ето какво представлява един брюстеръглов микроскоп. Това е умалена версия на уреда, който ние използваме. Имаме източник на монохроматична светлина, това е лазерен лъч. За предпочитане този лазер да е в зеления цвят, в зеления диапазон. И когато върху водната повърхност е нанесен някакъв слой, било то монослой или мултислойна повърхност, ние можем да го изобразим сравнително точно, използвайки отразената светлина, която преминава през поляризатор и която показва иначе водната повърхност като един тъмен фон. А всичко, което е върху нея, вече ще бъде съответно осветено с различен интензитет. Този интензитет ни показва и плътността на слоя и включително дали този слой е единичен или става въпрос за множество слоеве. Също така този метод може да се инкорпорира заедно с предишния и вече да даде и много по-нагледно описание на това какво се случва на очната повърхност, което ни интересува живо. Трети метод, който използваме, е свързан с определенето на така наречения и извършването на така наречения аксисиметричен или осово-симетричен анализ на формата на капки. За какво става въпрос? Взема се капка, тя може да е някакъв вид сълза, било то естествена или изкуствена сълза, която се полага върху твърда стъклена повърхност, инертна, и според начина, по който тя формира контактен ъгъл едновременно с въздуха, с тази твърда повърхност, също така ние можем да установим до каква степен тази сълза омокря повърхността. Тоест, колкото по-голяма е контактната повърхност, или както виждате, колкото по-остър е този ъгъл θ, който се образува, толкова по-хидрофилна е съответната сълза. Обратно, колкото по-малка е контактната повърхност, съответно колкото по-близък до 90 градуса е този ъгъл, или пък по-голям от 90 градуса, толкова по-хидрофобни са тези взаимодействия. И четвърти метод, който е визуално много красив, той е свързан с така наречения изпарителен отпечатък на сълзи. Furnic Pattern Analysis, виждате, че тук ние буквално сме изпарили, това са човешки сълзи, и можем да ги изследваме с помощта на специализиран софтуер, можем да описваме тяхната повърхност, да изчисляваме площта им и с морфологичен анализ да определяме до каква степен, да кажем, те имат определен осмоларитет, определени биофизични свойства, които също ни дават информация за това как тези сълзи биха реагирали с клетките на корнеалния епител. Всички тези методи са неинвазивни, те не включват употребата на моделни животни и въпреки това са по-информативни, отколкото това, което биха ни предложили животинските модели или дори култивирането на клетъчни линии. Защо? Защо е така? Защото чисто и просто кривината на очната повърхност понякога играе неблагоприятна роля за всичките тези анализи. Тоест, едно е да смятаме контактен ъгъл върху плоска повърхност, друго е да смятаме контактен ъгъл върху извитата повърхност на корнеята. Разбира се, този контактен ъгъл ние можем да го смятаме и върху повърхността на контактни лещи. Това не е проблем. Има софтуер, който описва много точно тяхната повърхност и може да смята контактния ъгъл дори и върху изкривени повърхности. Поантата тук е, че ние всъщност сме свели почти до липса употребата на моделни животни, животински клетъчни линии и въобще всичко, което е свързано с някакви такива неща. И въпреки всичко получаваме огромна информация. И бих искал да завърша тази съвсем кратка презентация, за да оставя време и за въпроси, с няколко изображения от този Furnic Pattern Analysis, за да видим, че в тези изследвания се крие и известна художествена стойност, известна красота. Виждате, не случайно са наречени така, напомнят и на листа от папрът, напомнят и
на скрежа, който остава по стъклата в някоя ранна есенна утрин. Също така, като заключение, бих искал да ви покажа една снимка. Има много паметници, свързани с опитните животни, но това е един паметник, който видях преди години в Лондон и който ме впечатли много. Нарича се Animals in War. Животните по време на война. И тук ще видите, че този паметник е посветен на буквално стотиците хиляди животни, които са били използвани по време на съвременните войни. Разбира се, ако говорим за войните от зората на човечеството, сигурно количеството е милиони. И има един надпис. Те нямат избор. Те нямаха избор. They had no choice. Но ние с вас имаме. С това бих искал да завърша, да ви пожелая приятен ден и да ви кажа, че оставам на разположение за въпроси. Благодаря за вниманието. Благодаря много, доктор Евтимов. Чувате ли ме? Да. Здравейте! На всички. Изключително интересна презентация. Надявам се следващия път да се видим на живо тук, на следващата конференция по темата. С удоволствие. Отварям сесията за въпроси. Има ли въпроси към доктор Евтимов? Може би да започна с един въпрос. Споменах преди началото на презентацията ти, че можем да си говорим на ти, предполагам, защото иначе е малко странно, че в момента си извън България, защото продължаваш свой ветеринарен пациент. Надявам се да е добре. Исках да попитам как е пациентът ти. Всичко мина наред. Връщаме се в понеделник. Живот и здраве по-късно вечерта. Става въпрос за пациент с дегенеративна миелопатия, която се дължи на генетично заболяване, така че ние няма как да го излекуваме. Но идеята е да му се подобри състоянието. И част от процедурите не беше възможно да се направят в България на този етап. Надявам се скоро да можем да ги осъществяваме и при нас. Но всичко е наред. Общо взето, за сега, това е вече третата му терапия. За сега няма прогресия на неврологичните симптоми, така че съм много доволен. И сега остава да се приберем. Страхотно. Радвам се, че е било успешна процедурата и се надявам пациента да продължи да е в добро състояние до края на живота си, реално. И исках да попитам, всъщност, защото ти си ветеринарен лекар и тук имаме представители на двата ветеринарни университета в България. Дали подобни методи, които използваш, могат да се използват и изобщо има ли нужда в областта на ветеринарната медицина? Сега, както казах в началото на презентацията, този проблем, който виждаме, че е доста сериозен при хората, т.е. при хуманните пациенти, той, разбира се, съществува и в ветеринарната медицина. Там има цяла група заболявания, които са обединени под името сух кератоконюнктивит, но това е мултиетиологична група. Има породи, които са по-предиспонирани към такива заболявания. Всички брахицефални породи, например. Това колегите много добре го знаят. И всъщност ние работим в момента с колегите, с които сме в една група, с доцент Георгиев, най-вече от физическия факултет, с доктор Йокой от Япония. Работиме върху това да подобриме диагностиката, не просто да разполагаме с тези биофизични методи за изследователска работа, но работим върху система, която пряко да оказва влияние и върху работата на лекарите на, така да се каже, field conditions, т.е.
в рамките на всекидневната работа в амбулаторията. Така че да, смятам, че част от тези методи, естествено тук не включвам методите, които изискват обучение и сравнително скъпоструваща апаратура. Става въпрос по-скоро за методи, които ще позволят много бързо да се поставя диагноза и то коректна диагноза. Защото, пак казвам, това е група заболявания, която се обединява в рамките на една нозологична единица. Така че да, смятам, че има начин да помогнем на много пациенти, включително ветеринарни пациенти. Благодаря много. Има ли други въпроси към Петър, доктор Евтимов? Питайте, сега е момента. Да, има въпрос. Да. Люляна Гинева, исках да ви попитам, тъй като вие имате една много впечатляваща биография, имате 2 висши образования, също сте лектор редовен на Европейската нощ на учените и на TEDx София. Исках да ви попитам, как решихте да се занимавате с толкова много неща, да имате и 2 висши образования и всичкото това? Благодаря. Вижте, благодаря, това е малко извън темата, но по принцип майка ми е биолог и генетик. Тя се занимава с генетика, занимавала се с генетика на микроорганизмите. Баща ми е ветеринарен лекар. И аз след един първоначален период, в който исках да стана космонавт и тракторист, се насочих съответно към биология първо. Но това беше през 90-те години и така след един семейен съвет решихме, че ветеринарната медицина е професия, която наистина така да се каже по-подходяща за този период от време, а пък после тя им страшно много ми хареса. Но винаги съм искал да стигам до същината на нещата. Тоест, за мен не е достатъчно просто да знам патофизиологията и да кажем начина, по който се развива едно заболяване, искам да ги знам в детайли и искам да знам какви са общите механизми, които ги движат. Винаги това ми е било интересно и това е предмет вече на молекулярната биология. И не само заболявания, нали, просто как функционираме. Така че просто съм следвал абсолютно не съм имал някакъв план първоначално, просто съм следвал въпросите, които са ми изниквали и съм установил, че най-лесният начин да им отговоря е просто да постъпя по този начин. Защото, за съжаление, аз имам много ниско ниво на самодисциплина, както знаят и част от колегите, аз съм сигурен, че които са ми преподавали, особено от Лесотехническия университет, факултета по ветеринарна медицина, използвам случая да ги поздравя и да им благодаря за търпението, за вниманието и за знанията, на които дължа всичко, което съм постигнал в кариерата си като лекар. Така че, да, това е просто един път на следване на отговори на тези въпроси. И въпросите никога не свършват. Много благодаря, Петър, за прекрасните отговори и интересната презентация и се надявам да се видим, както казах, на живо на следващото събитие. И аз благодаря и благодаря за поканата. Смятам, че това е много важна конференция и темата е изключително важна и това е, което всъщност ни прави повече хора. Такива теми. Благодаря на Петър Евтимов.